Тук държа макара за 5000 долара. Толкова е струвала 2003 година. Това бижу е на тика и е позлатено, а някои от частите са напълно златни с 22 карата. Макарата е лимитирана серия и или може да си я купите за 5000 долара, или трябва да направите 500 000 долара оборот, за да ви дадат такава макара. Дадоха ми я само за снимката. 14 лагера, антиротор твист. Смятайте какви системи е имала за времето си тази макара. За още такива интересни бижута в риболова, не забравяйте да ме последвате. Тук и в YouTube. Ай!